Добро утро, колеги! Дали се чуваме? Ще ви помолим да ни отговорите в дясната страна на екрана в чат панела. А преди да започнем нашият вебинар, бихме искали да ви помолим, за да не се прекъсва връзката, ако можете да изключите микрофоните на вашите компютри. Чисто технически, за да нямаме проблеми. По време на презентацията ще можете от дясната страна в чат панела да задавате вашите въпроси. След като приключим, ще отговорим на всеки един изписан въпрос, за да не става прекъсване на връзката. Поради тази причина ще ви помолим да изключите микрофоните и да пишете само в чата. Явно всички чуват добре. Ще започнем. Добро утро! Първо бихме искали да ви благодарим за това, че се регистрирахте в нашия вебинар по програма Европейски корпус за солидарност. Днес заедно с всички мои колеги, които отговарят за програмата, ще бъдем днес с вас, за да можем да отговорим на всички ваши въпроси. В началото бихме искали да кажем няколко думи какво представлява самата програма за тези организации, които досега нямат подавани проекти по Корпуса за солидарност. Всъщност това е една инициатива на Европейския съюз, която цели да се предоставят лесно достъпни възможности за участие в дейности за солидарност за младите хора. Основана е на успеха на Европейската доброволческа служба, която беше част от програма Erasmus+, и предоставя възможности за финансиране, свързани с доброволчество, с проекти, които са с професионално направление и разглежда теми, които са свързани с солидарността като цяло. Целите на програмата е да насърчава солидарността като ценност, главно чрез доброволческа работа, а също така да засили ангажираността на младите хора и организациите в дейности, свързани с солидарност, да засилва сближаването, солидарността, демокрацията и гражданството в Европа, да осигури участие на млади хора с по-малко възможности, които да бъдат част от проектите, и да допринесе за европейското сътрудничество, свързано с младите хора и повишаване на осведомеността за положителното му въздействие. Кои държави могат да участват в рамките на програмата? Естествено, страните участнички в нея и страни партньори, които могат да бъдат включени в определени дейности, които след малко ще ви представим. Също така, пълен списък на различните категории държави и всички ограничения за участие са разписани много подробно в новото ръководство на Европейската комисия, което е качено на страницата на Европейския корпус за солидарност за 2020 селекционна година. Участниците в проектите в програмата са млади хора, които са на възраст между 18 и 30 години. Също така публични и частни организации, които според конкретните дейности са с определени ограничения. И групи млади хора, които кандидатстват при проектите за солидарност. Като ползи от самата програма можем да отличим както за младите хора и за организациите, които участват, също така и за общността като цяло. От една страна, за младежите, които са включени в рамките на проектите по корпуса, се изгражда интерес към социални дейности, разширяване на културните хоризонти, увеличаване на доверието, развиване на езиковите умения, лесно и професионално развитие, запознаване с нови хора и намиране на нови приятели чрез дейностите, които се реализират по проектите. За организациите можем да отбележим, че има по-добри възможности за ангажиране на млади хора в следствие на тези проекти, споделяне и разработване на добри практики, по-голямо разбиране за социално и културно многообразие и достигане до по-динамична, ангажирана професионална среда.
Вследствие на реализираните проекти предложения, като резултат има и ефект върху общностите като цяло, защото се повишава способността за справяне с възникнали социални промени, социално-езиково и културно разнообразие и социалното включване. В рамките на програма Европейски корпус за солидарност може да се кандидатства за три дейности – доброволчески проекти и доброволчески партньорства, стажове и работни места и проекти за солидарност. Всички те трябва да включват дейности за солидарност, които носят положителна добавена стойност за участниците, организациите и общностите като цяло. От една страна кандидатстват организации, които имат и притежават знак за качество за дейностите за доброволчество и стажове и работни места. От друга страна, младите хора директно подават проектопредложения, като формират група и кандидатстват за проектите за солидарност. Как стават на практика нещата? Европейската комисия е разработила електронен портал на корпуса, който е адаптиран към нуждите на дейностите доброволчество, работа и стажове. Младите хора, които са на възраст между 18 и 30 години, се регистрират в базата данни и се подбират за проекти от организациите, които кандидатстват. Одобрените организации разработват проектопредложенията, кандидатстват за участие и подбират младежите от базата данни за своите проекти. Тоест, на практика това е един двустранен цикъл, двустранен процес, практически цикъл, който е свързан с участието на самите младежи и организациите едновременно и се отнася само за дейностите за доброволчество, работа и стажване. Виждате, на тази схема много лесно е описана връзката и целият кръговрат, по който самите организации от една страна, които са одобрени и получат достъп до самата платформа, търсят подходящи кандидати спрямо тематиката на техните проекти и нуждите им като цяло в разписаните цели и дейности, свързват се с отделните младежи, които са отличили като подходящи за участие в дейностите по проекта, интервюират самите кандидати, избират участниците, които да извършат дейността и в края на проекта издават сертификат за участие на съответните младежи. От друга страна, младежите се регистрират в базата данни на корпуса. Оттам вече те могат да кандидатстват също за обявени възможности от самите организации. От друга страна, организацията може да им предложи директно съответна дейност, по която да работят в рамките на даден проект. И след като вече се извърши връзката между тях, се започва участието в проекта и работата по него. В портала на Европейския корпус за солидарност от едната страна стоят младите хора, от другата страна стоят организациите, като младежите имат възможност да търсят различни опции за участие в дадени проекти, да кандидатстват за някои от двете дейности, доброволчество или работа и стажове към самите организации, получават достъп до източници за различни тип обучения, те могат да приемат или да откажат някое искане за контакт, което е дошло от дадена организация, не е задължително да го приемат веднага, ако не могат да се включат в конкретните дейности или самите теми не са подходящи за тях. Могат да изтеглят сертификат за участие, след като вече са били част от даден проект. От друга страна, самите организации имат опция да търсят регистрирани кандидати, да представят възможности за включване в тяхното проектно предложение, събират различните кандидатури, изпращат искане за контакт, могат да изпратят предложение и след като вече извършат подбора на самите млади хора, които да станат част от тяхното проектно предложение и проектът приключи, са длъжни да издадат сертификат за участие на младежите.
Ще разгледаме трите дейности по-подробно. Ще обърнем внимание на всяка една от тях, като започваме с доброволческите проекти. Може би за част от вас те са доста познати, защото бяха част от програма Еразъм Плюс. Какво представлява самата дейност с доброволчеството? Това е неплатена дейност, свързана с принципите на солидарност, която се реализира на пълно работно време. Доброволците следва да бъдат избрани по честен, прозрачен, обективен начин, независимо от тяхната етническа група, религия, сексуална ориентация. Не следва да се изискват предишни квалификации или образователно ниво на участниците и на младежите, които ще бъдат част от такъв тип проекти, или с някакъв специфичен опит и езиков познания. Чрез тази дейност се дава възможност на младежите да допринесат за развитието на организацията, изпълняваща дейности за солидарност, насочени към помощ за местната общност, като същевременно натрупват умения и компетенции, които последствие ще им бъдат нужди за развитието им на пазара на труда, чрез натрупания опит в контекста на неформалното и самостоятелно учене. Идеята на проектите за доброволчество е да се реализират в широк кръг тематични сфери, като те могат да бъдат от различен тип, да не са част от официална учебна програма от сферата на формалното образование и професионалното такова. Нямат за цел да предоставят помощ след бедствия и аварии и не са част от пазара на труда. Като в рамките на тази дейност се насърчава включването на младежи с по-малко възможности, което всъщност е застъпено в абсолютно цялата програма за Европейски корпус за солидарност, също така и програма Еразъм Плюс. Видовете дейности, които могат да бъдат застъпени в проектите за доброволчество, те могат да бъдат трансгранични или в страната, като се делят на два типа – индивидуални доброволчески дейности и доброволчески екипи. Допълнителни дейности към тях могат да бъдат свързани с увеличаване на резултатите и засилване на въздействието на местно, регионално или европейско равнище от самия проект, които носят добавена стойност към него. Това са допълващите дейности. Също така са допустими посещения за предварително планиране, които се провеждат в страната на приемащата организация преди началото на доброволческите дейности и имат за цел изграждане на устойчиво партньорство, предимно за проекти, които са насочени към младежи с неравностойно положение. Типовете роли на различните участващи организации в доброволческите проекти. При осъществяване на отделни доброволчески дейности трябва да участват минимум две организации, една приемаща домакин и една подкрепяща. Това е необходимо за дейностите в страната и доброволческите екипи, при които минималното изискване е да има поне една приемаща организация, като тя оказва подкрепа при цялостното участие на доброволеца, помага при програмата, наблюдението и така нататък. И от друга страна е подкрепящата организация, която обучава доброволеца преди заминаването, поддържа контакт с него, подпомага го след приключване на участието и се грижи за адекватното включване в проекта и безпроблемното осъществяване на дейностите от негова страна. Как са структурирани самите проекти? Всеки проект следва да включва следните елементи. В началото, разбира се, подготовка. Тук са застъпени практическите дейности, самата селекция и подбора на участниците от платформата на Европейската комисия, която преди малко ви показахме. Подготвяне на споразуменията между доброволците и организациите. Подготовка на езиковата и междукултурната езикова и междукултурна подготовка, след което следва организиране и изпълнение на същинската дейност, която е заложена в рамките на проекта по предложението, за да могат да бъдат постигнати съответно разписаните цели, които ще доведат до резултатите от него, и последващите дейности, които се отнасят до оценката и издаване на сертификатите за участие на всеки един младеж
и доброволят в случая и разпространение на резултатите от извършените дейност в рамките на проекта. Общите критерии за легитимност, кой може да кандидатства, всяка една организация, която притежава знак за качество или разна акредитация за доброволчество, като партньорските организации трябва да притежават валиден знак за качество или разна акредитация за доброволчество в началото на дейностите по проекта. Организациите трябва да бъдат законно установени в участваща или партньорска страна. Тук трябва да отбележим, че организациите, които са подписали тристранно споразумение по дейност доброволчески партньорства през 2018 година, няма да бъдат легитимни за финансиране по поканата, по трите покани за кандидатстване за дейност доброволчество през 2020 селекционна година. От друга страна, продължителността на проектите са от 3 месеца до 24 месеца. Кандидатстват българските организации към нас или към Националната агенция на страната, в която е установена кандидатстващата организация. Крайният срок за кандидатстване в момента, както знаете, има отворена покана с крайен срок 5 февруари. До 13 часа българско време трябва да бъдат подадени проектите, след което платформата се затваря. Това се отнася до проекти, които са стартират в периода 1 май – 30 септември 2020 година. В рамките на Европейския корпус за солидарност, поделено с доброволчество, също ще има още две покани. Следващия крайен срок за кандидатстване е 30 април. За проекти, стартиращи в периода между 1 август и 31 декември и 1 октомври, за проекти, стартиращи в периода 1 януари и 31 май през следващата година. Необходимите документи за естествено формуляра, клетвена декларация, подписана от официално представляващо лице, налична в самия формуляр за кандидатстване, работна програма на дейностите по проекта, която задължително се прилага към електронния формуляр за кандидатстване, образец на такъв тип работна програма е наличен на интернет страницата на корпуса, също така декларация за липса на задължения, която се попълва само от частни организации и се касае за проекти, чието искано финансиране е над 100 000 лева. Образец на тази декларация също е наличен на нашата интернет страница на програмата Европейски корпус за солидарност. От друга страна, искам да обърна внимание на това, че на хартиен носител се изпращат разпечатани версии на формуляра за кандидатстване, клетвената декларация, работната програма на дейностите по проекта и декларацията за липса на задължения, като крайният срок също е 5 февруари в момента. Тук се гледа пощенското клеймо или известието от куриера за деня, в който е изпратена самата кандидатура, а не се гледа това кога пристигне физически тя в Националната агенция. Допълнителни изисквания има към дейностите за индивидуално доброволчество. Тук продължителността на дейността е от 2 до 12 месеца, като не са включени датите за път. Доброволец от участващата страна трябва да извърши дейността в участваща или партньорска държава. Участват младежи между 18 и 30 години, които законно пребивават в някои от двете държави и са регистрирани в портала на Европейски корпус за солидарност. Трябва да отбележим това, че един доброволец може да участва в само една доброволческа дейност в рамките на корпуса. Доброволци, които вече са участвали в доброволческа дейност по програма Erasmus Plus или Европейска доброволческа служба, не са легитимни за участие. Изключения в надлежно обосновани случаи, доброволците, които са участвали в доброволчески дейности в страната, могат в последствие да участват в трансгранични доброволчески дейности, обратното не е възможно. И доброволци, които са участвали в доброволческа дейност по програма Erasmus или Европейска доброволческа служба в рамките на корпуса с продължителност до 2 месеца, могат да участват в доброволческа дейност в рамките на корпуса, но във всички случаи общия период от време не трябва да надвишава 14 месеца.
Други допълнителни изисквания към индивидуалното доброволчество са за трансграничните дейности. Трябва да участват най-малко две организации, пак имаме една приемаща, една подкрепеща, като подкрепещата организация от страна, в която участникът пребивава законно, следва да участва в проекта. За дейности в страната се изисква участието на поне една приемаща организация. Другите изисквания, които са разписани от Европейската комисия за индивидуалното доброволчество, са, че за да бъде установена ясна връзка с Българската национална агенция, ако проектът е подаден към нас, място на дейността трябва да е в България или участника трябва да бъде от България. При посещенията за предварително планиране, които включват доброволци в неравностойно положение, ако проектът предвижда такива и такъв тип допълнителна дейност, трябва да бъдат спазени следните критерии за легитимност. Първо, продължителността е максимум 2 дни и може да участва само един представител на подкрепещата организация. Към доброволческите екипи също имаме допълнителни изисквания. Продължителността на дейността е от 2 седмици до 2 месеца. Дейностите трябва да се извършват в участваща или партньорска страна. Участват младежи между 18 и 30 години, които законно пребивават в някоя от тях. Брой участници от 10 до 40, идващи от най-малко две различни страни, от които една участващата такава, като много важно да отбележим, че най-малко една четвърт от доброволците трябва да идват от чужбина. Имаме най-малко една приемаща организация при такъв тип проекти и мястото на дейността трябва да е в България или участниците трябва да са от България. Преминаваме към втората дейност. Това са стажовете и работните места. Какво представлява тя? Тук са застъпени дейности за солидарност, предоставящи на младите хора възможности за работа, за работна практика или заетост, като придобиват опит на пазара на труда и едновременно с това допринасят за адресиране на нуждите на обществото като цяло. Те са достъпни за широк кръг от профили и ниво на квалификация. Важно е стажът или работата да са ясно ориентирани към общото благо, без насрещна услуга. Корпусът в случая насърчава социалното включване и повишаване на кариерното развитие на хора с ограничени възможности. Различните стажове могат да служат като мост между образованието и работата и дейността дава възможност на работодателите да намерят подходящи кандидати, като могат да търсят и от млади хора с разнообразни профили, ориентирани към дейности за солидарност. Всеки един проект следва да включва следните елементи в себе си. В началото подготовка, която се отнася до практическите дейности, селекцията на участниците, подготвяне на споразуменията, езикова и междукултурна подготовка. От друга страна, организиране на същинската дейност или мобилност, зависимост от това дали говорим за стаж или работно място. И своите последващи дейности, които са свързани с оценката, формалното признаване, ако е приложимо спрямо проекта на резултатите от ученето и разпространяване на резултатите от проектите. Ще обърна малко повече внимание в началото на стажовете, какво представляват те. Това е работна практика за период между 2 и 6 месеца на пълен работен ден. Могат да се подновяват един път за общ максимален период до 12 месеца. Тук се отнася главно при включване на хора с ограничени възможности, които имат нужда от по-дълъг трудов опит с цел да бъдат интегрирани на пазара на труда. Различните стажове се заплащат от организацията, отговорна за стажа. Стажантите следва да получат възнаграждения в съответствие с националното законодателство, включително минимални условия за заплати за стажантите. Дейността включва елементи на обучение с цел развиване на компетентности, които са лични, професионални, социални
или застъпват такива, които са свързани с гражданско развитие на самите участници. Стажовете се базират на писмени споразумения, които уреждат правата и задълженията на отделните страни и трябва да се вземе предвид принципите на препоръката на Съвета на Европа относно работа за качество на стажовете. Предлаганите стажове трябва да бъдат в съответствие с рамката на качеството на стажовете. Когато говорим за тази дейност, задължително не можем да пропуснем да обележим и националното законодателство, което дава възможност всъщност от 6, до 6 месеца да се извършва стаж в България. Така че, когато говорим за тази дейност в България, по-дълъг период на стаж не е позволен, защото европейската рамка е по-широка, но ние трябва да се съобразяваме с нашата национална така. Относно работните места, тук става въпрос за работа, която се извършва за период между 3 и 12 месеца на пълен работен ден. Ако продължителността на работата е над 12 месеца, организациите получават финансиране от програмата Европейски корпус за солидарност само за първата година. Заплатата се поема от организацията, отговорна за наемането на участника, като работата трябва да се основава на трудов договор в съответствие с националната регулаторна рамка, в която се осъществява съответната дейност. Служителите следва да получават възнаграждение в съответствие с националното законодателство, включително условията за минимална работна заплата. Задължително работата трябва да включва елемент на обучение с цел развиване на компетентности за личностно, професионално, социално, гражданско развитие на участниците. Общите критерии за легитимност в тази дейност. Всяка една организация, която притежава знак за качество, може да кандидатства за да реализира такъв тип проект, като може да го реализира с помощта на асоциирани партньори. Тук няма изискване, те задължително да притежават знак за качество. За трансграничните дейности кандидатите трябва да демонстрират способността си да подготвят участниците в страната на отпътуване и да докажат подкрепа при тяхното завръщане след извършване на съответната дейност. Къде се кандидатства? Аналогично на всички други дейности, които са част от тази програма, се кандидатства към Националната агенция на страната, в която е установена кандидатстващата организация. По работа и стажове също за 2020 селекционна година ще имаме 3 покани за кандидатстване. В момента първата е отворена, тя е с краен срок също 5 февруари. И се отнася за дейности, които стартират в периода 1 май 30 септември. Следващите 2 покани ще бъдат с крайни срокове 30 април и 1 октомври. Първата такава е за проекти, които стартират в периода 1 август 31 декември и последната за годината 1 януари 31 май 2021 година. Общите критерии за легитимност по тази дейност. Необходимите документи за кандидатстване тук са клетвена декларация, подписана от официално представляващото лице. Декларация за липса на задължения, когато става въпрос за частни организации и искането финансиране по проекта е над 100 000 лева, като образци на тези документи са налични на сайта на корпуса. На хартиен носител се изпращат разпечатани версии на формуляра за кандидатстване, клетвената декларация и декларацията за липса на задължения, ако е приложимо. И дейностите се провеждат в участваща страна, членка на Европейския съюз. За трансграничните дейности, които се провеждат в страна различна от държавата на пребиваване на участника или за дейности, които се провеждат в страната на пребиваване на участника, например, за да се насърчи и улесни участието на моите хора с по-малко възможности, такъв тип дейности са допустими. И това трябва да бъде ясно разписано в самия проект, като носи своята европейска добавена стойност. Допълнителните дейности.
като общи критерии за легитимност по работа и стажове са посещения за предварително планиране, които са допустими преди започването на работата или на стажа, имат за цел да се осигури високо качество на реализиране на заложените дейности, за да се изгради устойчиво партньорство, което се базира на доверие между организациите. Тези дейности не могат да бъдат използвани за интервюта, за стажове и работа. Те трябва да бъдат организирани след подбора на самите участници, ако включват младежи в неравностойно положение. Продължителността на посещението е максимум 2 дни за един представител на подкрепяща организация. Като допълващи дейности могат да бъдат свързани с увеличаване на резултатите и засилване на въздействието на местно, регионално или европейско равнище по проекта и имат за цел да повишат осведомостта относно значението на провеждането на стажи или на работа в различни тип области, които са свързани с солидарност на младите хора и всякакъв тип дейности, които носят добавена стойност на проекта, също са допустими. Продължителността на самите проекти са между 6 и 24 месеца, като могат да участват млади хора между 18 и 30 години, които легално пребивават в страните членки на Европейския съюз и са регистрирани задължително в портала на Европейския корпус за солидарност. Всеки участник може да участва само в един стаж в рамките на програмата. В надлежно обосновани случаи може да се осъществи в стаж в собствената му страна, като в последствие могат да участва в трансграничен стаж. Обратното не е възможно. Всеки един участник може да заеме работно място в рамките на корпуса също само един път, като може да се осъществи в надлежно обосновани случаи работа в собствената държава. В последствие могат също така да работят и в чужбина, но обратното също не е допустимо. Това са изискванията на самата програма. Ще кажем малко повече за финансирането на двете дейности, които току-що ви представихме. В началото се връщаме на доброволческите проекти. На вашите екрани виждате отделните финансови пера. Тук имаме два типа организационна подкрепа. От една страна, такава, която е свързана с управление на проекта, която е съставка 225 евро на участник с ограничение на общата сума и организационна подкрепа, която е свързана с разходи за дейности, 18 евро на ден на участник. Следващото финансово перо е свързано с транспортните разходи за международно пътуване, които се изчисляват според калкулатора на разстоянията, разработен от Европейската комисия. Имаме перо, което се отнася до разходите за джобни пари на доброволците, езикова подкрепа, извънредни разходи, разходи за включване на младежи в неравностойно положение, които са на фиксирана ставка и разходи за допълващи дейности. От друга страна, финансирането на работата и стажовете. Виждате пред себе си тук финансовите пера. Пак имаме два типа организационна подкрепа за организацията. От една страна отнасяща се до средства за управление на проекта на участник, средствата за дейностите на ден на участник. Следващото перо е свързано с транспортните разходи, които пак се изчисляват спрямо калкулатора на разстоянията, който е разработен от Европейската комисия. Подкрепа за включване на участници с ограничени възможности за организацията на ден и спрямо проучастници. Средства за установяване на участниците на ден. Езикова подкрепа, която се отнася за езици, които не се поддържат от системата на комисията ОЛС. Извънредни разходи, визи, скъп транспорт и други. И също така разходи за допълващи дейности на база реални разходи. Ще преминем към последната дейност.
Това са проектите за солидарност. Какво представлява самата дейност? Това е дейност, реализирана само на национално ниво. Тя прави изключение, различни от всички останали в рамките на програмата. Изцяло планирана и осъществена от младежи с ясно изразена тема, включва всички участници с ежедневни дейности, водят до лично образователно, социално и гражданско развитие. Чрез тази дейност и чрез този тип проекти се дава възможност на младежите да изразят солидарност чрез поемане на отговорност за решаване на конкретни проблеми в местната общност, които ги вълнуват и засягат. И освен това, такъв тип проекти се отразяват на местната общност и дейността трябва да има ясна европейска добавена стойност. Съответните критерии за легитимност по тази дейност. Тук кандидатстват неформални групи от младежи, които ще реализират проектите. За целта е необходимо младежите да упълномощат един от тях, който да поеме ролята на официално представляващо лице цялата група. Всяка частна и публична организация може да кандидатства от името на неформалната група, която да реализира проекта, за да може да ги подпомага. Друга страна, неформалната група трябва да е минимум от 5 млади хора, които да са на възраст между 18 и 30 години, които пребивават легално в една и съща участваща страна и са регистрирани в портала на Европейския корпус за солидарност. Кандидатства се към Националната агенция на страната, в която е установена кандидатстващата организация. Тук, както и в другите две дейности по програмата, също през 2020 селекционна година ще имаме три покани за кандидатстване. Първата е отворена, крайният срок също е 5 февруари, а 13 часа българско време за проекти, които стартират в периода 1 май 30 септември тази година. Следващите покани са с крайни срокове 30 април и 1 октомври, като първата е с проекти, които засягат дейности, които започват в периода 1 август 31 декември и последната за дейности, които започват 1 януари 31 май на следващата година. Необходимите документи за кандидатстване по тази дейност са клетвена декларация, която е подписана от официално представляващото лице. Тя се намира в формуляра за кандидатстване, нотариално заверено пълномощно, с което неформалната група младежи упълномощава един от тях за официално представляващо лице. На хартиен носител се изпращат разпечатани версии на формуляра, клетвената декларация и завереното пълномощно. А място на провеждане на проектите е в страната на кандидатстващата неформална група. Те са с период от 2 до 12 месеца. Финансирането по тази дейност е разпределено в три финансови пера. Имаме разходи за управление на проекта 500 евро на месец, разходи за обучители или тренери, които да бъдат включени в съответните дейности за максимален период от 12 дни и извънредни разходи само в обосновани случаи, ако се предвижда включване на младежи в неравностойно положение. За ваше улеснение сме направили съпоставка и сме извадили критериите за оценка по различните дейности на всички проекти в рамките на програма Европейски корпус за солидарност. Доброволческите проекти получават 30 точки за релевантност и въздействие, 40 точки за качество на проекта и степен на постижимост на целите и 30 точки за качество на дейности по управление на проекта. При работата и стажовете 30 точки присъждат за релевантност и въздействие, качество на структурата и методологията на изпълнение на проекта получават до 40 точки и за качество на дейностите по управление на проекта 30 точки. При проектите за солидарност за релевантност и въздействие се присъждат до 40 точки, качество на структура и методология на изпълнение на проекта максимум 40 и качество на дейностите по управление на проекта 20 точки.
максималния брой точки, който може да получи един проект в рамките на програмата за Европейска корпус за солидарност, независимо от дейността, е 100. Бихме искали да обърнем внимание и на това, че Европейски корпус за солидарност като една сравнително нова програма, която е разработена и нова инициатива от Европейската комисия, успя да изгради общност в себе си и вече е доста напреднала. От една страна имаме изградено приложение на корпуса, което позволява достъп до профила на мобилни устройства, създаване на записи в дневниците на участниците, също така дава възможност за изписване на коментари и връзка в различни социални медии. От друга страна имаме Facebook страница, група, която предоставя актуализации на това какви новости има по програмата. Може да се използва за обмяна на опит, да бъдат разказани различни типа вдъхновяващи истории от различните участници, видеоклипове да се качват. Платформата е общо взето за взаимодействие между организации и участници, млади хора, които да по този начин се разгражда европейската добавена стойност от всички тях. Имаме и бюлетин на регистрираните участници, който информира за състоянието на корпуса, за всички нови възможности, които се разработват, било то новите IT и мобилни функции и така нататък. Още взето дава се възможност на участниците да пишат за своите преживявания, които се базират на тяхното докосване до програмата и на обмяната на опит и добри практики и между самите участващи организации. Надявам се нашата презентация, която имаше за цел да бъде доста подробна, да ви е била полезна. Сега ще ви оставим за някаква възможност да зададете в чата всички ваши въпроси и ще се включим, за да можем да им отговорим последователно. Така че не се изключвайте, бъдете активни, ние сме на разположение, за да може да бъдем максимално ясни ние в нашите отговори. Така че ще се чуем след няколко минутки.
Значи включваме се отново, като ще започнем въпросите отгоре надолу. Първият въпрос е свързан с това дали е възможно в въпросът беше зададен преди всъщност да стигнем до разяснението, което беше споменато и в презентацията. Да, възможно е, като първия стаж от 6 месеца трябва да бъде проведен в България, вторите 6 да се отнася до стаж, който се провежда в чужбина. Следващия въпрос. До края на 2020 година изтича акредитацията ни. В момента е отворен формуляр към 30 април 2020. Той ще отговори ли за новия период на следващата програма с период на действие 2021-2027. Тук бихме ви посъветвали да изчакате до края на 2020 година 8 седмици преди да ви изтече вашата акредитация, за да видим Европейската комисия какво решение ще вземе относно знака за качество, акредитациите, които ще важат за следващия програмен период. Така че за момента няма как да отговорим на този въпрос. Вашата е действаща такава. Ще можете да кандидатствате и към трите покани, щом ви изтича в края на 2020 година. Цялата 2020 селекционна е отворена за вас. Можете да подавате, така че 8 седмици преди тя да изтече. Вече смятам, че Националната агенция ще има информация относно знака за качество и акредитациите за следващия нов период, програмен период, тогава вече ще можем да ви дадем повече информация за това. Следващия въпрос пак е свързан с акредитации. Как старата акредитация за координиращи организации има отношение към знака за качество? В момента имаме действаща регистрация като посрещаща и изпращаща организация. Това ограничава ли ни по някакъв начин в рамките на корпуса? Да, ограничава ви. Вие всъщност нямате активна акредитация, която да ви дава възможност за участие в дейности, свързани с работа и стажове. Вие имате акредитация, която се отнася само за доброволчество. Така че от тази гледна точка само единствено ви ограничава в рамките на програмата. Била доста подробна и ви е била полезна. Вебинара ще бъде качен на интернет страницата на Националната агенция, така че ще бъде достъпен за вас. Само секунда, ще ви помолим за търпение, за да можем да прочетем следващите въпроси.
Продължаваме с въпросите. Първия, как се набират организациите, в които се провежда стажа на доброволците? Първо да кажем, че доброволците не правят стаж. Има ли критерии за това? И ако тук има някакво объркване, говорим и за двете дейности едновременно, дали ще бъде за стажове и работни места дейността или за доброволческите дейности в рамките на корпуса, задължително трябва организациите, стажантите, работещите и доброволците да бъдат регистрирани в портала на Европейския корпус за солидарност. Оттам става подбора, като както обърнахме внимание, това е двустранен процес. От една страна участващите, от другата страна организациите, които кандидатстват, могат да се търсят помежду си, за да може спрямо темата на различните проекти, дейностите, които са заложени, целите, които трябва да се постигнат, за да се стигне до резултатите от този тип проекти, профилите на самите участници да отговарят на тях. Така че задължително обръщаме внимание на това, че организацията трябва да имат валиден знак за качество. Това са критериите, за да може да се участва в двете дейности. Що се отнася до въпроса, свързан с 6 месеца стаж в България и след това 6 месеца стаж в същата организация пак в България, т.е. 12 месечен стаж в страната, по гайд и спрямо правилата на програмата, в много добре обосновани случаи, които са много ясно разписани в формуляра за кандидатстване като потребности от такъв тип участие за стаж спрямо профила на кандидата може да бъде допуснато, но това е в предварително заложено в формуляра за кандидатстване. Следващия въпрос, свързан пак с акредитациите. По акредитация има право на максимум 8 доброволеца. Това автоматично ли се прехвърля и в Европейския корпус за солидарност? Тук отговор е да. Като пак обръщам внимание на това, да следите кога изтича съответната акредитация. Повечето неправителствени организации са с нестопански характер при проекти за стажове, съответно не генерират печалба и не могат да заплащат допълнителни средства. Може ли стажантите да създават продукти с цел генериране на средства за осигуряване за плащане на стажанти? Тук давам думата и на колегата да отговори на този въпрос. Тъй като дейностите по програмата са свързани с солидарност и съответно с не трябва да генерират печалба и съответно не би следвало и доброволците доброволците стажанти да създават продукти чрез работа си. В крайна сметка, както програма Европейски корпус за солидарност, така и програма Еразъм Плюс има за цел европейска добавена стойност, която да повиши нивото на участващите организации вътре, а не генериране на печалба и финансови облаги от участието в различните тип проекти по отделните дейности. Следващия въпрос. Една от малкото страни сме, които при кандидатстване нашата национална агенция изисква формуляра на хартиен носител. Може ли да вземем добрите практики от другите страни и да преустановим подаването на хартия, след като кандидатстването е електронно? Ние доста често сме получавали този въпрос. Към 2020 селекционна година, що се отнася и до трите покани в рамките и на двете програми, които администрира Център за развитие на човешките ресурси, хартиените носители ще бъдат част от задължителните документи за кандидатстване. Що се отнася до новия програмен период, нямаме представа дали ще бъдат премахнати те, но за момента за тази селекционна година това няма как да стане и те са задължителен реквизит.
Да, разбира се, че мога да се представя. Аз се представих и мисля в началото. Аз казвам Елена Борисова, работя в информационен отдел на Центъра за развитие на човешките ресурси. Тук до мен са колегите Михаил Лалов, Велислава Дойчинова, Христина Кролева, Екатерина Нетелчева, Невена Иванова, Юрий Константинов, които също отговарят за програма Европейски корпус за солидарност, така че всъщност зад моя глас днес седи целият екип на Националната агенция, който работи по програмата. Даваме още една-две минутки, в които да имате възможност да разпишете, ако имате някой друг въпрос. И пак ще се включим, за да можем да им отговорим. Така, продължаваме натам. Само да видим колко раз бяхме стигнали. Както стана ясно, представих целият екип, който сме днес с вас, така че мисля, че изяснихме този въпрос. Има ли конкретни финансови параметри, които определят какво трябва да бъде заплащането на стажа или работата? Както обърнахме внимание от ДЕВЕ, повтаряме отново, те трябва да бъдат съпоставени с националното законодателство, кодекса на труда, минималната работна заплата, така че трябва да се отнасят прямо от тях.
В ръководството се казва, че за участниците от 10 до 40 доброволеца трябва да има посреща и изпраща организация, т.е. за проектите с участници по-малко от 10 е възможно да има само посрещата и координираща организация. Тук по-скоро може да свържете с нашата помощ, да ни обясните конкретно какъв е случай, от кога е акредитацията, за да проверим да отговорим спрямо ваша добра акредитация. Това е малко по-частен случай, може да бъде различно. От старата има от акредитация. Възможно ли е да бъде одобрен 14-месечен доброволчески проект? Продължителността на доброволческата дейност от минимум 2 месеца, максимално 12 месеца, а самата продължителност на проекта възможно да бъде до 24 месеца, зависи вече какво имате предвид, като разработване за проекти, дейности последващи след приключване на самата мобилност. Така. Забелязва се един доста дълъг период, който отнема акредитирането на организациите в България. Защо ЦРЧР не спазва сроковете за разглеждане на акредитациите? Това лишава организациите от право да подават проекти към конкретните крайни срокове за кандидатстване. На интернет страницата на Националната агенция нон-стоп има отворен формуляр за кандидатстване за организациите, които искат да получат знак за качество. Има определени правила и процедури, по които Националната агенция работи и определени стъпки, по които се върви един цял огромен процес, който е свързан с конкретни срокове, които Националната агенция задължително спазва. Така че в този ред на мисли аз не смятам, че бих се съгласила, както аз, така и моите колеги, с направеното заключение. Ако има такъв случай, моля да ни сигнализирате. Имате право да пишете и да подадете съответно сигнал, ако не са спазени дадени срокове, но аз съм сигурна, че не би трябвало това да е така. Виждаме, че няма все още въпроси. От доста време не са разписвани такива. Оп, има, нещо излезе. Виждаме, че още хора пишат. Ще дадем още една-две минутки за последни въпроси да разпишете спокойно, без да бързате, за да може да отговорим на всички.
Така, следващите въпроси са от първия от страна на Център за професионално личностно развитие, организация, която е подчинена на Министерството на образованието и науката и общината. Ако една от двете управляващи организации е акредитирана, значи ли, че отделния център трябва да е акредитиран, ако иска да е самостоятелен бенефициент по проект? Тук в случая самия бенефициент, който кандидатства към Националната агенция, е Център за професионално личностно развитие. Не е общината, не е Министерството на образованието. Така, в този ред на мисли, той си е отделен, самостоятелен бенефициент, който трябва да кандидатства и да си има собствена акредитация и знак за качество. Последното, което сте отбелязали като въпрос, в бъдеще ще има ли обучение отворени врати при обявяването на крайни срокове или по-скоро ще се преминава към уебинари? Националната агенция в лицето на Център за развитие на човешките ресурси има своите традиции в информирането на бенефициенти. От една страна ние гледаме да сме достъпни до населени места, които са доста далечни. В този ред на мисли правим тези онлайн обучения. Също така, ние имаме информационна кампания в страната, като преди всяка покана за кандидатстване, съответните събития се качват на интернет страницата на корпуса или на Еразъм и са разпространявани през социалната мрежа на центъра, така че да, ще има такива. Отворени врати, експертите от информационен отдел, имаме приемно време, в което можете да дойдете на място за консултации. На нас това ни е работата, така работим както съществуваме, така че ако имате някакви трудности при кандидатстването, можете да се обърнете към нас и на място, или да ни пишете съответно на нашите електронни пощи, също отговаряме на нашите телефони, така че постоянно сме на ваше разположение, за да можем да ви помагаме и да разработвате качествени проекти, които да бъдат финансирани по дейностите и програмите, които администрираме. От името на целия екип на Националната агенция, които бяхме днес с вас, и на колегите, които чието гласове не чухте днес, ви благодарим за вниманието. Надяваме се да сме ви били полезни. Пожелаваме ви ползотворна работа и успешно реализирани и финансирани проекти в бъдеще. Очаквайте ни следващия път. Ако има нещо, свързвайте се с нас по познатите мрежи и канали. Довиждане и лек ден от нас!